Здравейте, вие сте с новините на телевизия Европа с мен Роселина Петкова. Днес е вторият ден от срещата на високо равнище на страните от G20. Световната търговия, климатичните промени и борбата с тероризма е във фокуса на вниманието на лидерите от 19-те водещи икономики в света и Евросъюза, все, които застават на фона на масовите протести. Очаква се да бъде представено предложението за ново климатично споразумение, което